Зайчето, което искаше да бъде слон. В далечната гора живееше едно малко зайче на име Зайо. Но това зайче не беше като другите зайчета. То не искаше да скача, да гризе моркови или да си рови дупки. Не. Зайо имаше една необичайна мечта. Той искаше да бъде слон. Един ден Зайо реши да направи нещо по въпроса и отиде при най-мъдрия жител на гората – Бухалът Охо. Охо, каза Зайо. искам да бъда слон. Кажи ми как мога да стана най-големият, най-силният и най-могъщият слон в гората. Охо замислено го погледна и каза: Зайо, това е необичайна молба, но мога да ти помогна. За да станеш слон, първо трябва да ядеш много. Отиди и изяж най-големите листа в гората. Зайо веднага се впусна в действие. Той започна да търси най-големите и зелени листа, които можеше да намери. След часове ядене, коремчето му стана толкова голямо, че не можеше да скача. Виждам, че вече съм почти слон, каза си Зайо доволен. На следващия ден Зайо се върна при Охо. Ядох много, но още не съм слон. Какво следва? Попита той. Охо отново се замисли и отвърна. Слончетата имат дълги хоботи. Ти също ще имаш нужда от такъв. Отиди и намери най-дългата лозя в гората и я вържи за носа си. Зайо се втурна да търси най-дългата лоза. Когато я намери, я завърза за носа си и започна да се разхожда из гората с новото си хоботче, което непрекъснато се заплиташе в клони и храсти. Сега вече със сигурност приличам на слон, казваше си той, докато се спъваше на всяка крачка. На третия ден Зайо отново отиде при Охо. Имам хоботче. Пръснах се от ядене, но все още не съм напълно слон. Какво още ми трябва? Охо се усмихна хитро и отвърна. Слоновете не тичат бързо, Зайо. Трябва да се научиш да ходиш бавно и величествено. Зайо реши да практикува. Той започна да ходи толкова бавно, че дори костенурката Тинко го изпреварваше. Вече съм като истински слон, гордо казваше той. Но след няколко дни на слонски живот, Зайо започна да разбира, че да си слон не е толкова забавно, колкото си е мислил. Тежък съм. Даже мисля, че съм дебел. Не мога да тичам и едвам се движа. Заплитам се в клони, падам, ставам и пак падам, а това на главата ми е ужасно неудобно. Пречи ми да ям моркови. Жалваше се той на Охо. Тогава Охо се засмя. Зайо, може би трябва да бъдеш себе си. Да си слон не е толкова важно, колкото да си щастлив такъв, какъвто си. Зайо размисли и най-накрая реши да се откаже от своята слонска мечта. Той свали лозата от носа си и се върна към скачането и морковите. И разбира се, никога не забрави как се опита да бъде слон. Всеки път, когато видеше някой слон, му ставаше смешно и си спомняше колко по-добре му е да бъде зайче.